Представи си следната ситуация. Пишеш на някого. Това може да е твой близък приятел, може да е гаджето. Това ще е просто някой значим и важен за теб. Минават се 10 минути, минава се някой момент половин час, минават се 3 часа и разбира се, през цялото това време в съзнанието ти се въртят много въпроси. Нещо грешно ли казах? Обиди ли се? Игнорира ли ме? Добре, какво се случи? И преди да се обявиш, че изобщо го правиш, си проверил чата сигурно за 10-ти път. Интересното в тази ситуация е, че не търсиш точно информация като информация. Опитваш се да намериш някаква сигурност и някакво уверение. И така започва историята на контрола. Много хора си мислят, че контролират ситуации, възможности, хора и така нататък. И поне що се касае до хората, това понякога дори е вярно. Но всъщност истината е, че това е стремеж за контрол над собствената тревожност и безпокойство. Колкото по-трудно понасяме несигурност и безпокойство, толкова по-силен и натрапчив става импулса да упражняваме някакъв контрол. Но първо, за да разберем проблема малко по-добре, нека да погледнем основното функциониране на мозъка и съзнанието. И първата му част е, че ума не обича празни пространства, не работи добре с празнотата. В гешталт психологията има една теза, има една идея, която е, че при липсващи части на някаква ситуация или на някаква дори визуална картина, съзнанието ни органично се опитва да попълни празнотите, за да може да възприеме цял образ. И това нещо може да бъде илюстрирано в едно такова изображение. Че нашето съзнание, или поне генерално на повечето хора, ние мислим в образи. И тезата на първите гешталтисти е такава, че съзнанието на хората има нужда от цели образи, така че да успее да ги интегрира, да извади от тях възможния смисъл и опитността на ситуацията. И това е много полезен механизъм. Това е способност, която имаме и тя ни позволява да се ориентираме много бързо в света и в средата, в която се намираме. Ови проблем се получава тогава, когато нашето съзнание не търси доказателства, просто търси информация. И това, което имам предвид, е, че той търси логиката, или поне мисля, че така сме научени да търсим логиката и не непременно истината. И в резултат на това, разбира се, сигурен съм, че на всички ни се е случвало да съчиняваме някакви филми. Представи сега следния сценарий, въпреки че съм сигурен, че това се е случвало и няма нужда да си представяш, достатъчно може би ще да си спомниш. Влизаш в някаква сграда, примерно отиваш на интервю за работа и поздравяваш на рецепция, но отсреща не ти отговарят, дори не поглеждат в твоята посока и вече имаш теория. Да кажем си шофьор, както аз много обичам да карам, и отнема ти предимство на пътя. И много бързо вече имаш не една, имаш 3 теории за това какъв е шофьора и защо е направил това, което е направил. И нещо, което мен лично ме отказа от социалните мрежи преди време, но уви, за да споделям тия неща с вас, се наложи да се върна. Четеш някаква противоречива публикация, примерно на социална, на психологическа, на политическа тема. Може да е свързано с някаква конспирация или с нещо, което се случва много сериозно на политическо или на социално ниво, както неотдавна през февруари, по спомен, имаше такъв случай. И разбира се, тук вече имаш 5 тези, 10 дори, още повече, ако властите също толкова спекулират и не дават ясна и отчетлива информация. И ето тук механизма работи много бързо. Реалността е неизвестна, но празните пространства вече са запълнени. За втората част вече можем да поговорим как и къде се появява контрола или нашия стремеж да упражним такъв. Самото запълване на информация само по себе си не е проблем. Проблем става тогава, когато борбата с неизвестното или съчиняването на самата история създава тревожност. Проблем може да е дори самата съчинена теория или ситуация, дори когато е вярна. От тук вече може да разгледаме проблема и от един друг ъгъл, който излиза от нормалното функциониране на мозъка и отива към нашата култура, възпитание
или изобщо как създаваме своите истории или историите за света. Докато ще сме малки и сме зависими почти напълно, ни учат колко е важно да знаем. Това, разбира се примесва и с факта, че като деца сме много любопитни и ни идва доста органично, така че да учим и да знаем как нещата работят. Тук обаче се появява и негативната компонента, защото доста отрано ни учат какво става, когато не знаем, или с други думи, как биваме наказвани за нашето незнание. Предполагам, че можеш да си спомниш доста добре как са те наказвали или най-малкото са ти се карали, когато си получил слаба оценка. И тази стресова ситуация, повторена достатъчно пъти, прави нуждата, прави потребността да знаеш доста по-натрапчива. И истината е, че не знаеш какво ще се случи след 5 минути, след 2 дни или след 5 месеца. Не знаеш наистина какво си мисли другия. Никога нямаш абсолютната гаранция, че си в безопасност. И тук вече се раждат различните форми на контрол. Контрола е антипод на доверието. И какво им предвид? Предвиждаш, проверяваш, анализираш, планираш и спекулираш. Следиш, разпитваш, изискваш и дори задушаваш. И не защото си лош човек, не също защото си обсебен от власт или от нуждата да контролираш. Това, което правиш, се стремиш да намалиш неизвестностите до минимум. Това нещо ти спомага да регулираш твоята тревожност. Преговаряш до известна степен с илюзията, че имаш контрол над някакви обстоятелства, но това, което всъщност правиш, е да потиснеш своите емоции, които генерират тревожността. За да разберем защо контрола понякога се чувства, или може би винаги се чувства като някакво решение, е хубаво да дадем някои примери. Представи си, че се притесняваш. Една популярна ситуация е примерно, ако пишеш или си се обадил на някой твой близък и той примерно втори ден вече не ти връща. Да кажем, че преди няколко часа получаваш имейл от DHL, че твоята пратка от Япония или Великобритания има забавяне или има някакъв проблем. Ако се занимавате с финанси и с инвестиции, най-вероятно знаете, че сега акциите или поне сферата на изкуствения интелект претърпява доста голяма волатилност. Това, което правиш, е да проверяваш инвестиционното си портфолио и проверяваш си телефона по няколко пъти. На всеки 2 минути или на всеки 5 минути звъниш с инструкции или някакви заповеди. За някакво време усещаш облегчение и някакво успокоение. Уви, всичко това е временно решение и още повече създава един порочен кръг, който не спира да се върти. И понеже това е много лесно за упражняване, много лесно е да се пуснем автоматично по това постоянно, чрез някакви малки действия и проверки, да поддържаме някаква илюзия за контрол, това нещо може да продължи доста дълго време, което, разбира се, го прави по-трудно за предвиждане и по-трудно за спиране. И тук вече предполагам какво някои от вас може би ще си кажат. Добре бе, ясно, значи просто трябва да спра да контролирам. И в отговор ми се иска да кажа, съжалявам, но не е толкова просто. Първата стъпка към някаква качествена промяна на това нещо, предполагам, че всички го знаете, защото това се дъвче и се плюе в интернет пространството нон-стоп. И то е, че трябва да приемеш факта, че повечето неща извън теб, като обстоятелства, ситуации и още повече другите хора, изобщо не са под твой контрол. Те се движат от общи и колективни обстоятелства, които са много по-големи от теб и от мен. И като казвам по-големи от теб и от мен, не се опитвам по някакъв начин да смаля твоето преживяване или теб самия. Никой навън не се опитва да те уязви или смали целенасочено. Разбира се, не и без това участие. Важното за приемане е това, че всички сме малки и има сили по-големи от нас. И това е достатъчно понякога да даде перспектива и някаква форма на по-трайно успокоение. И втората стъпка е знанието, че не се бориш непременно с контролиращо поведение. Бориш се с нещо доста по-дълбоко. Сега ще поясня с няколко примера. Самота, отхвърляне, страх, срам, вина и в край на краищата безсилие. И когато по един или по друг способ намалиш своето контролиращо поведение, тези емоции, които сега описах, стават доста по-видими и се преживяват доста по-реално,
отчетливо и интензивно. Защо се съпротивляваш към това да ги преживееш? Усещаш, че могат да те наводнят, могат да те смачкат, могат да те отдавят и най-вероятно си прав. Но те емоции не е нужно да бъдат изживявани на куп и още повече не е нужно да бъдат изживявани насаме. Всеки един от нас има някаква индивидуална история с това как контролира и с тревожността, която го провокира. Обещавам ти, че всички сме в тая лодка и въпреки, че тая лодка е пълна, тя не потъва. Не знам твоята история, но мога да разбера нейния произход и мога да уважа трудния път, който си изминал, за да стигнеш до тук. И аз като дете трябваше да имам доста отговори и доста вътрешна стабилност, които са невъзможни по принцип за едно дете. И това, разбира се, коренеше в недостатъците на моите родители. Сигурен съм, че всички можем да разберем и да се свържем с тежестта, която носиш. Едно нещо, което е важно да знаеш, е, че тая тежест, тая емоция и тая история живеят вътре в теб. Следователно, те са по-малки от теб, въпреки че усещането понякога не е такова. Можеш да изградиш силата, да стоиш с това чувство или с тия чувства, да свикнеш с това колко нормална е несигурността и неяснотата, да останеш с въпроса, преди да бързаш да скочиш към отговора, да постоиш поне малко с чувството, преди да дойде компулсията, да го притопиш, да приемеш простия факт, че не всичко може да се предвиди, че не всичко може да се прогнозира, да се провери или да се контролира изобщо. Едно нещо важно, за което не мисля, че се говори достатъчно, е да спреш да се подценяваш. Ти си по-силен от емоциите ти и от историята, която ги движи. Това са чувства и истории, които не е нужно да храниш повече. В заключение, в края на това видео, искам да ви оставя с нещо важно. И то е, че неизвестността и несигурността са си напълно органични и са малко неписан договор с живота. Не можеш да ги надхитриш, не можеш да ги избегнеш, не можеш да ги контролираш. И помисли все пак, живеем така от стотици милиони, не съм сигурен колко назад датираме, сме си окей. Мисля, че сме се справили доста добре с това колко несигурно и неясно е всичко. Аз пак съм Явор и разбира се, ще се видим в следващото видео.